Главният прокурор Иван Гешев свика днес национално съвещание на прокуратурата на Република България. Тема на събранието бе отстояването на независимостта на българската прокуратура. Събитието се проведе в резиденция Бояна. На срещата присъстваха бившият главен прокурор Никола Филчев, министрите на правосъдието и вътрешните работи Данаил Кирилов и Христо Терзийски, лидерът на партия Воля Веселин Марешки, депутати, евродепутати, както и бивши и настоящи членове на Висшия съдебен съвет. В пламенна реч пред събралите се над 700 прокурори и следователи, Иван Гешев обяви, че прокуратурата нямало да допусне двойни стандарти и зависимост. Той посочи редица успехи в работата на държавното обвинение, като проблемът с телефонните измами, кражбите и грабежите, арестите не само на наркопласьори, но и на закрилящите ги служители на най-високи нива в системата. По думите му, критиките към прокуратурата били в резултат на добрата и работа и политическите атаки на този фон били нормални. В края на изявлението си Гешев изтъкна и че за него е чест да бъде главен прокурор на Република България. Националното съвещание на прокурорите се провежда на фона на почти двумесечните протести с искания за оставката на Гешев и правителството на Бойко Борисов.